И здравейте хора, Преслеп тук с нещо като молба към вас всички. Така, всички, което гледате моят канал и видеото ми, знаете, че отдавна не съм снимал. Да, има и причина, бях се отказал от Майнкрафт, но скоро мислих да се върна да играя. И точно когато започнах да играя и щях да пусна, даже веднага да пуснах Ender God, бях, че той е изключен и чаках 1-2-3 седмици също чакане да го пуснат, но явно няма да бъде пуснат Ender God. И затова направих това видео към вас. Така, понеже виждам, че левеят на сървър вече Ender God е към края, да, и това си каза. Искам да ви питам къде да играя сега и къде да снимам. Единствените ми изисквания, които аз искам, е да бъде Factions, да бъде български сервер и да има MCMMO. Не задължително третото много, но просто предпочитам така. За да мога да видя какви по-точно сервери сте ми препоръчали, и напишете като коментар отдолу. И ако обичате, ако сте така, нали, добре настроени към мен, се опитайте да разпространите клипа някак си, не знам как. Дайте го на някой приятел, който играе Майнкрафт и разбира така от сервери. Друго, което аз искам лично, е сервера да не бъде нов. Имам предвид да не го направите сега вие и да има 3 човека на кръст, които да съм един от тях. Да има поне 40-50 човека, които са онлайн. Повече не ми трябва. Въпреки че Ender си беше много добре, но всичко свърши. И това е, което искам да ви кажа. Също така и благодаря за 500-те сабскрайба. Много. Това е тортичката, която направи. Това е всичко. Благодаря ви все пак много ще кажа за 500-те сабскрайба. Дайте ми само сервери и отново ще започна да снимам поредици. Ще се опитам да седмица да качвам по един клип. И това, което исках да ви кажа. Благодаря ви, че гледате клипа. До нови срещи.